Вие да не сте направили коалиция вече? Не, бе, просто пътуваме с метрото. А, така ли? И в метрото, аз, значи... Аз съм пеша, той е с метрото. С метрото коалиция между ГЕРБ. Няма, не, не е коалиция. Коалиция метро. Кажете, какво стана господин Симов за конгреса? После го има господин Биков. Работен конгрес, така ли? Да. Работен конгрес, който трябва да приеме, в началната формулировка е, че конгрес трябва да приеме нашия алтернативен бюджет за страната, но съвсем очевидно е, че на този конгрес ще има и чисто политическа битка, тъй като тя се видя на пленума, че в БСП има две крила, които към настоящия момент са в доста враждебни отношения. Да. За това говоря. Има ли вътрешна опозиция в БСП? Не, не, вижте, разбира се, че има. БСП никога не е имало период, в който да няма вътрешна опозиция. Това трябва да бъде отчетено. Защото четири гласа, това го показва. Не са четири, мисля, че са малко повече, защото не знам защо това е точно изследване показват. Малко повече, но няма никакво значение. Факт е, че решението минава на косъм. Следователно, в Националния съвет има баланс на силите, който заплашва, или как да го кажем, БСП все повече решенията се взимат все по-трудно и все по-трудно. И може би конгресът ще позволи БСП да поговори за себе си, да види дали има база, на която тези различия да бъдат изчистени, или ще се заплетим в един безкраен отново конфликт, точно в момента, в който ГЕРБ се клатят като пиянка. Говори се за вот на недоверие и за другото да се върне това, което всъщност беше променено на предишния. Няма как да стане за едневен конгрес да се... Искате да кажа да се върнат старите правила, да. Няма как да стане. Ако трябва да прогнозирам и тук вече като журналист, без да имам някаква информация, тъй като Корнелия Нинова не е казала, според мен, може би не, тя ще направи хода да подаде оставка на този конгрес и да бъде поискана да бъде избрана по новите правила, които предвиждат цялата партия да гласува за лидер. Не знам дали е така, може и да се окажа да ви говоря по момента пълни глупости. За мандатността ли? За това ли говорите? Не, тъй като сега според новите правила, да, лидера трябва да се избира от цялата партия, да, а не само от конгреса, т.е. тя може да поиска такъв вод, за да види дали хората я подкрепят. Предстои да видим. А колкото до мандатността, не мисля, че тя ще бъде отменена, тъй като тази мандатност бе въведена още по времето на Сергей Станишев. Тоест, това е отдавнашно решение на БСП, според мен то работи и всяко връщане назад би било голяма грешка. Подкрепяте господин Станишев да отиде в ПЕС, където си му е място? Еми, вижте, Сергей Станишев има и много интересна съдба. В Европа той си е на мястото. Той разбира. Аз, разбира се, имам своите критики към партията на европейските социалисти в цялост, въпреки че разбирам, че това не е една партия, това са много партии събрани на място, т.е. трябва да се балансира. Партия Европейски социалисти трябва да работи за кризата в левицата, но смятам, че Сергей Станишев е добър лидер на ПЕС. Добре, какво предстои в парламента? Имате ли някаква нова офанзива, нещо разкривате ли? Е, нека да оставим някоя друга изненада. Добре. За хората. Защото седмицата ще е дълга. С това извънредно заседание. Благодаря ви, Александър Симов, с метрото и директно в парламента, заедно с Тома Биков в предаването Патерински лайф по канал 3. Госпожо Стоянова, здравейте. Задава се вашата тема, бюджета. Още не е дошла, но ще дойде. Това са разходната част, 2,5 милиарда. Сериозно ли е? Сериозно, разбира се. Повече плащания? Ами няма лошо. Значи, когато има повече приходи, когато икономиката върви, има доходи в реалния сектор, ръст на доходите, трябва да има малко и в бюджетния сектор. Смееме ли сега приоритетите? Повече пари за отбрана, по-малко за образование или още не? Отбраната също не е приоритет, но образованието ние сме го извели като първи приоритет и не смятам, че трябва да го заменяме. А и не е казано подобно нещо. И вчера премиера така малко на инфо... Не, той по-скоро провокира, нали, така съобразно исканията, които бяха отправени от отбраната, едва ли не цялото увеличение за бюджета да отиде за отбрана. Ако има консенсус в обществото за това, само че аз не знам някой да е правил проучване за подобен консенсус. ДПС май няма да ви подкрепят. И те никога не са ни подкрепили, когато са в опозиция. Нямам спомен в предния парламент да са ни подкрепили, така че нищо учудващо. Добре, все пак този бюджет, той ще е балансиран и ще има повече пари за учители, за здравеопазване. Не, бюджета няма да е балансиран. За 2018-та ние продължаваме да спазваме 3-годишната прогноза и ще планираме дефицит в бюджета, защото рязкото намаляване на разходите не е добро за икономиката. Така че и през следващата година ще има дефицит по плана, по бюджета. А пък вече изпълнението ще видим. Тази година ще бъде балансиран. И Цветанов казва 1% дефицит. Да, така е по 3-годишната прогноза. 1%? 1%. Значи пари в държавата има и трябва да се харчат.
Не, не трябва да се харчат. Парите в държавата трябва да се харчат, обаче умно, с ефект, в приоритетни области. А другите пари трябва да отидат именно за намаляване на дефицита и за намаляване на дълговете, защото това е принцип. Контрабандата, как ще се случат нещата там, сивата икономика, някакви мерки приемат от финансово министерство, мисля, че доста мерки бяха приети предходния политически сезон. Сега вероятно ще има и допълнение на тия мерки. Ще видим данъчните закони, които ще влезат в Народното събрание. Но една част от това преизпълнение на приходите се дължи и на засилената работа на приходните агенции. Това е един факт. Наистина, по-голямата част е в резултат на ръста на икономиката, в резултат на това, че тази година нямаме изпълнение на капиталовите разходи по отношение на европейските програми, но това ще бъде наваксано в следващата и по-следващата година, както обикновено се случва. Българина в последния момент върши нещата. Това, което предлагат от финансово министерство като законова инициатива, да се спре с тези фирми, на които се прехвърлят дългове, след което държавата нищо да не може да си вземе. Ами, значи, от много време се борим с тази така тенденция, но мисля, че спирането е въпрос на така комплексни мерки от страна на приходните администрации и на правоохранителните органи. Добре, благодаря ви за това интервю. Разбира се, темата бюджет винаги е интересна. Изпреварваш анонс в предаването Патерински лайф с мен да Стоянова, а сега към депутатите, които влизат за извънредното заседание. Господин Гечев, здравейте! Виждам, че конгреса на БСП ще бъде работен, темата бюджет, а вие казвате, че този бюджет нито сте го видяли, пък нито ще го обсъждате в този. Не съм го видял, защото не е публикуван бюджета на правителството и аз много пъти съм казвал, че за да се прави алтернатива на нещо, първо трябва да видим какво е. Разбира се, в същото време няма как да очакваме бюджет, който ще отговаря на нашите принципи. Тоест бюджет, който ще стимулира икономиката, който ще бъде от полза на българската средна класа. Предполагам, че бюджетът ще бъде копи-пейст от миналата година. Това разбирам и от предварителни неформални разговори. Даже разбрах, че от устата на господин Горанов, че ще ли да охлаждат икономиката, понеже много сме се засилили и сме на последно място в Европа, сигурно ще отидем на последно в Африка. Но така са решили, така са направили. Нека да изчакаме до края на месеца. Други данни цитират там на Евростат, четвърта икономика в Съюза. Ама вижте, това е смешно. Ще ви дам един пример. Да допуснем, че една страна има 100 фабрика за галоши, да опростим примера, а друга страна има само една фабрика. Да. Страната, която има 100 фабрика за галоши, като направи още една фабрика, 1% е растежа, 1 на 100. А страната с една фабрика за галоши, като направи още една фабрика, е 100% растеж. Но пак си е само с две фабрики за галоши. Благодаря ви. Добре. Всичко добро и на вас. Румен Гечев с примери. Да. Разбрахме сравнението. Ще го разберат и зрителите на Патерински лайф. Стоилов, здравейте. Да ни кажете, защо така се опитват сега това, което се случи в Русе, да го изкарат, че има политически оттенък и свързаното с вашия брат? Ние един път казах на доста от вашите колеги, каквото имам. Мога да кажа само, че не се срамувам от нито едно мое действие. Към момента надявам се, искрено се надявам, това да не е политическа поръчка. И утре имаме заседание на парламентарната група, на което отново, нали, ще се изкажат фактите, които са до момента, и аз ще имам предвид всяко решение на колегите си. Това е, което мога да кажа към момента. Благодаря, утре може пада коментирам. Да ви кажа, че акцията на прокуратурата и на спецсъда е за организирана престъпна група. Има ли нещо, знаете ли, брат ви да участва в такива неща? Вие казахте, че не сте го чували от доста време, така ли? Да, повече от месец не съм го чувал. Нали ви казах, утре мога пак да коментирам.
Но въпрос е, в крайна сметка, дали той участвал в финансиране на нещо свързано с вас, с вашата политическа кариера, защото доколкото си изпомням, вие сте с преференция в парламента, нали така? Така е. Ще коментирам след като мине заседанието на групата. Благодаря. Нещо притеснявате ли се? Не, нямам никакви притеснения. Нали ви казах, нямам никакви притеснения. Ага. Благодаря. Добре, но с Корнелия Нинова говорихте ли? Какво ви каза тя? Благодаря. Отказа господин Стилов, като стане въпрос за това дали е говорил с Корнелия Нинова. Утре ще говори, най-вероятно ще стане ясно дали ще бъде в парламентарната група на БСП Лява България, като знаете, специализирана акция на прокуратурата, в която неговия брат заедно с шефът на КАТРУ се участват в организирана престъпна група. Това, разбира се, е работа на спецсъда и на прокуратурата. Ние търсим политическата страна. Госпожо Атанасова, виждам, че някакви пресни данни сте намерила в регистър някакъв. Всъщност това е справка за получените дарения от физически лица за финансиране на предизборната кампания на коалиция БСП за България за изборите за Народно събрание на 26 март, подписана от госпожа Корнелия Нинова, и много, може би странно за всички, които се отричат да имат някаква връзка с брата на депутата Георги Стоилов, Илия Стоилов, се оказва, че господин Илия Георгиев Стоилов фигурира с дарение на БСП за България. Тоест, сега е резонно да се зададе въпроса: БСП с какви пари финансира своите кампании? Дали пари, придобити по незнайно какъв начин от организирана престъпна група, каквито обвинения повдига българската прокуратура на брата на депутата от БСП, на сина на шефа на КАТ, който е в същата тази престъпна група. Може би това са въпроси, на които трябва да отговори госпожа Нинова, господин Стойнев, господин Стоилов, защото ситуацията изглежда изключително странна. В момент, в който някой се обявяват за стожери на морала, да събират пари за кампанията си от неясно каква дейност и с може би такива пари да купуват гласове, затова пък трябва да питате другия им депутат Манол Генов. Ясно. Защото питахме господин Стоилов, той каза, че утре явно ще има страшен съд в БСП и най-вероятно ще стане ясно дали наистина брат му е дал тези пари. Предстои да видим. Аз до сега не съм видяла нито едно действие от страна на БСП, нито от страна на лидера на БСП, което да сочи да са алтернатива на нещо. Да сочи на това да показват различен морал и да са приятели на истината. Напротив, виждаме съвсем обратното. Добре, можем да ви вярваме, понеже вие познавате Русе и нещата там как се случват, така че... Ето, фактите са на лице, който и както да се опитва да ги игнорира, тя истината не може да се скрие никога. Надяваме се утре да бъде изслушан и от парламентарната група, защото в тази партия си има правила и трябва да се спазват. Но в изпълнителното бюро Георги Стоилов заяви, че няма никакво отношение към действията на своя брат. Той бе категоричен, че никога не са имали и бизнес взаимоотношения и че техният живот се е развивал по различни пътища. Следователно, ние не можем и да упрекваме някого за връзките на неговия брат и какво точно е правил брат му. Ако се появи най-малкото, как да кажа, отношение към Георги Стоилов, че има конкретни връзки или пък предположения, разбира се, че той трябва да понесе своята политическа отговорност, но на този етап нямаме и нямаме причина да се съмняваме в неговите думи. И силно се надявам, че зад тази акция не стои и политическият елемент. Какво означава в едно семейство да се разпределят държавни и общински пари? Казвам го сега, защото до сега никой не е вадил тази новина, сега е вада за вас. Кметът на община Раднево, господин Тенев, назначава жена си за кметски наместник в село Рисиманово.
Как ви звучи това? Кметът и кметският наместник да седат, да си пият кафето и да разпределят държавни и общински пари. Тоест, едното няма нищо общо с другото и мисля, че отмина времето, когато някой трябваше да носи отговорност за постъпките на свой роднина и силно се надявам и така трябва да бъде, всички трябва да бъдат равни пред закона. Благодаря ви. Стига. Не, сега вече са други теми, обещах ви за това да говоря с тих сега и по тази тема. Стига. Това, което господин Стойнев обявява като информация за Раднево и за едно село, кмета... Да. Да. Кметският наместник на село Рисиманово е съпруга на кмета на Раднево. Само, че господин Стойнев е пропуснал нещо, което не е маловажно. Тя е кметски наместник, назначена с заповед още в 2004 година. От покойния вече Нончо Воденичаров. И от тогава до сега нито един кмет не е сменял. Просто защото хората я харесват, подкрепят я. Срещу нея до този момент няма абсолютно никакви сигнали. Не е разследвана. По никакъв начин не е поставен под въпрос нейната работа за хората. Така че и сегашният кмет не е шел за необходимо един човек, който работи. Без значение какъв е. Един човек, който прави нещата така, че хората да се чувстват добре и да го приемат, да я освободи от тази длъжност. Аз лично се питам, добре, при това положение ще останат ли действително читави хора на ръководни позиции в България, ако започнем да преследваме всеки един, който по някакъв начин е част от нечие семейство. Чудо се, че май това им е политика, защото ви вкарват в обяснителен режим и вадите... Ами не, то обяснителният режим има и обратна страна, защото вижте какъв беше ръководителя на борда на директорите на летището в Стара Загора, когато господин Стойнев беше министър. Кой назначи този борд? Защо беше сменен предишния? Изобщо това са също въпроси, които би трябвало ние да знаем. Да, нека господин Стойнев да каже, нали, каква беше професията на шефа на борда на летището и какво наложи тази смяна. Вие какво знаете от тази тема? Ами, всъщност, той го знае целият град. Това бяха партийни назначения. На БСП? Абсолютно на БСП. И сега точно да поставяме въпроса, някак си е малко нечестно. Партийни назначения, но без смесване на роднински връзки, или? Кое е по-лошото, не бих могъл да кажа. Да. Но ако поставяме въпроса така, аз отново питам, добре, ще остане ли някой, който да работи, ако тръгнем да гоним всеки един, който по някакъв начин е някъде. Не е това начинът да решаваме партийни спорове, а не е това начинът да изясняваме коя партия, какви виждания има за ръководството на страната. Добре, благодаря ви за това интервю. Разбира се, отговорите ще ги търсиме в тяхната дълбочина. Това е Патърински лайв, гледате ни по канал 3. Не кажете, май утре ще решавате с господин Стоилов каква да бъде ситуацията? Има ли там нещо нередно около него? Защото все пак прокуратурата и спецът да разследват група, в която... Ами, доколкото знам брат му. Да. А от това, което знаем от него, то няма нищо общо с брат му и заниманията на брат му. А брат му чисто политически финансирал ли е кампания на БСП в Русе? Защото доколкото спомням, господин Стоилов такива... май влезе с преференция, нали? Няма такъв тип информация постъпила при нас. Второ, времето, когато за деянията и постъпките на един член семейството носи отговорност, цялото семейство беше потърпевшо, мисля, че останаха назад във времето. Настояваме просто да бъде свършена цялата работа от всички разследващи органи и да бъде приложен законът, какъвто трябва да бъде. Конгреса май новина не роди като цяло. Работен... Предстои конгреса, как няма да роди? Пленума, извинявайте, не роди така новина. Работен конгрес и до там. Какво очаквате? Напротив, това е много важна новина. Mm-hmm. Да бъде така представена алтернативата на БСП. А готов ли имате ли алтернатива? И сега след малко отиваме да обсъждаме поредните варианти. Ясно. Добре, поредните варианти след малко ще ги обсъждат в БСП. Предстои да разберем какви ще им бъдат сметките, свързани с бюджета. Нещо за бюджета ли подготвяте? Не. Какво стана сега? Защо така за бюджета, работен конгрес?
и толкова важна тема за БСП? Алтернативния, готов ли е? Имате ли нещо? Бюджета е важен не само за БСП. За БСП. Важен е за всички нас. И за всеки един от нас. Така е решило ръководството, така предлага да има конгрес с тези две точки. А дали е готов, аз не мога да кажа. Не знам. Не участвам в изготвянето му. Ама вие сте човек, който с финанси се занимава. Да, така е. Разбира ги нещата, как се казва, в дълбочина. Да ни кажете обаче, и вие ли така ще процедирате повече пари за отбрана, по-малко за образование в БСП? Какъв е консенсус? Аз лично или за БСП питате? Добре, и за вас лично. За мен лично повечето пари трябва да бъдат за образование, разбира се, защото бъдещето на нацията е в младите хора, в децата, а нашето образование, всички сме убедени, че не е на нивото, на което искаме да бъде, веднъж като родители, веднъж като граждани, а бизнеса изпитва нужда от подготвени кадри. Трябва да върнем младите хора в България, трябва да им предложим добро образование в страната. А образование на европейско, на световно ниво, това не го правим, въпреки че претенциите на нашите висши учебни заведения, аз мога да дам пример, са много големи, защото аз сега съвсем скоро, миналата седмица, имах такъв случай в Пловдив. Към мен се обърна младо момиче от Пловдив, което учи в Мюнхен дентална медицина. Завършила е трети курс там, иска да се премести да учи в България, в Пловдив, но се оказа, че не може да бъде записана в трети курс, не в четвърти, дори в трети. Предложението беше да бъде записана отново от първи курс. Несъответствие. Несъответствие в програмите, което за мен е много странно. Ние уж синхронизирахме всички закони, всичко в, с другите европейски страни. Изведнъж се оказва, че явно нашето образование и системата ни в висшето образование в случая не е синхронизирано. Обаче има един много силен акцент, че в разходната част на бюджета са предвидени 2,5 милиарда. Това означава, че държавата ще направи плащания, ще стигнат пари сигурно и до учители, до военни, до МВР. Вижте, бюджета е финансовата рамка на политиките. Всички ние имаме, искаме да има достатъчно средства за всички системи. Разбира се, и за образование, и за отбрана, и за здравеопазване. Парите в бюджета не са ограничени, те винаги са това, което произвеждаме всички ние, което даваме в хазната. БВП-то. Проблема тук е тези наши средства, публични финанси, да бъдат разумно харчени. Ако наливаш в една каца без дъно, както се казва, водата просто ще изтича, няма да остава вътре. В предното си управление ГЕРБ се бяха кръстили реформаторско такова управление. Не се случи нищо с реформите. Забравиха тази толкова важна тема, но ние трябва да я отваряме и да говорим за това. Когато днес правим бюджет, когато днес внасяме политиките, трябва да кажем средствата, всички ние, които внасяме в хазната, са хикс. За да ги управляваме добре, ще направим тези реформи и ще реализираме тези реформи в съответните политики. Не е само въпрос да посочим кои са приоритетните политики, а как ние ще ги направим ефективни и как ще изкачим ефективно средствата на българските граждани. Поне сте от Пловдив, няма как да не ви попитам, а как успявате да запазите този явен дисбаланс в пловдивската структура, защото се вижда, че от една страна клатят Корнелия Нинова, от друга страна пък има хора, които я подкрепят. В пловдивската структура няма дисбаланс. Снощи сме имали областен съвет и няма никакви проблеми в структурата, като такава. Ако имате предвид това, че Това, което се случи на националния съвет. Като отношение на ръководството на БСП в лицето на председателката Нинова, показано към пловдивската организация, да, има такова, защото не е нормално да имаме празнуване на 125 годишни на пловдивската партийна организация и да не присъства председателя на партията, който се оказва, че има много сериозен ангажимент в някаква организация в Северна България, много по-малка и все пак това е 125 години. Тези неща няма как да не се усещат от всички в пловдивската организация като отношение към организация. Добре, на конгреса как ще се случат нещата? Ще има ли нещо свързано с лидерския пост? Нещо преосмислене? Явно сигналите, които и информацията, които се дават от ръководството и от изминалия пленум са неясни или неразбираеми. Там ясно и категорично е казано кои ще бъдат двете точки в дневния ред на конгреса, който
за първи път от съществуването на партията ще бъде подготвен едва за по-малко от 14 дни. Сега говорих преди малко с господин Симов. Той каза, че разсъждава като журналист. Има вероятност госпожа Нинова да подаде оставка и да търси вот на доверие на Конгрес. Аз разсъждавам като финансист. Това не е изгодно за партията. Това, което има като данни, като документи и като факти, аз стъпвам на база на него. Ако госпожа Нинова или ръководството или други хора мислят и смятат нещо друго, ако искаме да бъдем силна и единна партия, то трябва да бъде казано ясно и категорично, да бъде включено в дневния ред на Конгреса и съответно да бъде разглеждано от цялата партия. От парламентарната група на Корпус за бързо реагиране, Да. Какво става сега в парламента? Добре ли се чувствате? Добре се чувствам, приятно е много, но ще ми трябва малко време да навлезна в нещата. Чува се, актьорите, интересно ли им е да се занимават с политика или политиците са по-добри актьори, когато излязат на сцената? Виж, аз винаги съм гледал да и в училище бях отличник. Интересно ми е, даже се оказа, че трябва да прочета доста неща тук покрай работата ми в парламента, което ми харесва. Аз обичам и да чета, така че рано ми още да ти отговоря на тия въпроси конкретно, защото на мен, знаеш, втори ден ми е. Зад канала? Зад канала, тук като свърша, бързам да тичам за представление. Заповядайте на Изневери в повече, на Живо от ония свят, много хубави представления и имам едно ново, което режисьор Асен Блатечки, нашата голяма френска сватба. С Бойко Кръстанов се сменяме, понеже пък и той е зает, и аз, и така сме дубльори. Тук Изневери май в парламента много. Не знам. Не съм забелязал още. Нов сте, така? Да, нов съм. Свиквате? Нов съм, свиквам, не знам кой да ти отговоря. Това с Волен Сидоров вече приключили, защото... Стига с това. Вече не ми е интересна тази тема. Не, защото тук сте... Как се казва, коалиционни партньори? Да, приключи, аз нямам никакви такова, да продължим нататък да работим и това е. Добре, да има в парламентарната група, има ли така напрежение или нещата са спокойни? Не, страхотна е парламентарната група, много са приятни всички, така ме приеха много радушно, за което им благодаря, помагат ми да навлезна в нещата и това е. Защото доста актьори минаха през парламента, но май не оставиха трайна следа. Да не се връщам на имена, защото част от тях вече не са и... Надявам се сега вече да влезем в комисия по култура, за да може реално вече да се работи и да... Надявам се да оставим следа и да... Защото все пак хората са гласували за мене, нали? Искам да оправдая това доверие. Ето, това е една голяма тема, защото театрите, вие знаете, те се самофинансират, част от продуцентите и режисьорите всъщност сами намират пари чрез приятели, за да се случи постановката. Слава на Бога, залите са пълни, хората искат да гледат, защото... Да, това ми е тема, но още не мога да ти кажа. Бързам, че трябва да гласувам с карта там да натискам. Свиквате ли вече? Да. Гласувате. Много ми е трудно още. Благодаря ти много и вече по-успех. Пак се виждам. Нали, какво беше това последното на Блатечки за сватбата? Нашата голяма френска сватба. Заповядайте. Това ще е нещо грандиозно. Смешно е много. Постоянно се обръща палачинката, постоянно неочаквани обрати има, така че мисля, че им харесва. Стила на Блатечки. Да, чиста комедия си е, много смешно представлението и билетите свършват бързо. Тук забавлявате ли си, като стават някакви неща, скандали в парламента? Още не знам. Още сте тръпан, дайте крачка. Всичко е Ро Евгений Будинов в предаването Патарински лайф. И като актьори, и като политик ще се вместяват тук, а нещата са без цензура.